Млекопреработвателите трябва да изберат дали ще произвеждат качествени млечни продукти или имитиращи, в които се допуска влагането на растителна мазнина. Министерството на земеделието предвижда нови изисквания за производство на млечни продукти. Целта е да се защитят фермерите, производителите, както и потребителите, които искат качествени храни на пазара. Предвижда се изменение на наредба 1 за хигиената на храните. Производителите на мляко и млечни продукти, които разфасоват и преопаковат мляко и производните му, няма да могат да произвеждат в един и същ обект имитиращи продукти, съдържащи в себе си мляко. Така на практика производството трябва да се раздели в отделни помещения. Имитиращите продукти ще може да се предлагат на пазара единствено, ако са предварително опаковани и са на отделни щандове от тези на млечните продукти. Тези отделни щандове трябва да са ясно обозначени с надписа «Имитиращи продукти», предвижда още проектът. Ще се забрани и употребата на думата млечен в наименованието на имитиращите продукти. Друго изискване е на етикета да се обозначават съставките, които са използвани като частични или пълни заместители. Изисква се още да се посочи количеството на съставките, като сурово мляко, мазнини и протеини от немлечен произход, използвани в производството на имитиращия продукт. Проектът предвижда и да се актуализират и някои разпоредби във връзка с настъпили промени в етикетирането, в самите надпис, размер на шрифта, които има в европейското законодателство, да бъдат малко по-актуализирани. Ако предложените сега промени в наредбата бъдат приети, това означава, че предприятията ще трябва да се откажат или от производството на млечните продукти, или на тези с палмовото масло, докато не регистрират втори обект, коментират специалистите. От агроведомството представиха и възможностите за прилагането на незадължителния термин за качество планински продукт. Неговата употреба не е задължителна, като самите държави членки преценяват необходимостта от прилагането на схемата за национално ниво и съответно с регламентиране на подробни правила в националното законодателство всяка държава членка има възможност да разпише. От Земеделското министерство отчитат засилен интерес към прилагането на този термин планински продукт. Този термин се използва само за описание на продуктите, предназначени за консумация от човека. Те са включени в съответно приложение 1 на договора за функциониране в Европейския съюз и като едновременно това се за суровини и фуражи за селскостопански животни, които произлизат главно от планински райони. При преработените продукти, преработката също трябва да се извършва в планинските региони. Означението планински продукт може да се използва за продукти, добити от животни, като например мляко и яйца, чието производство се извършва в планинските райони. За продукти, произведени от животни, които например месо, животните трябва също да са отглеждани в планински райони, да прекарват най-малко 2/3 от живота си също в планински регион. По същия начин има за фуражите, те трябва по същия начин да са добити от планински региони. Може да се използва в пчеларството, ако пчелите са събирали нектар и полен в планински региони. Да, растителни продукти. Също в нашата страда за целите на тази схема определението за планински район са определени райони по смисъла на програмата за развитие на селските райони. В Министерството на земеделието се изготвя и проект на наредба за условията и реда за използване на незадължителния термин за качество планински продукт и за осъществяване на контрол върху неговата употреба. В наредбата ще се предвиди възможност базата данни на тези производители ще се поддържа в Министерство на земеделието и храните и горите, а контролен орган, разбира се, ще бъде Българска агенция по безопасност на храните. Стана ясно още, че Земеделското министерство ще въведе и задължителни стандарти за месните продукти. Новите норми ще определят минималното съдържание на месо в колбасите, като например за кренвиршите ще трябва да има поне 50% месо. Припомням, че и сега има стандарт за храните, според който в кренвирш Стара планина трябва да има 82% свинско месо, но той не е задължителен.